Честита нова година! 2020 беше тъпа, останах много раздразнена. Добре сте ми дошли, хороскопът на Алена. За 2021-ва, Козирог, телец, ов да му се не види как беше. Петър Байков, Питър Паркър, плет пете по пет пъти преплита. А, сетих се, да. Овен. В Америка е по-позната като зодия печка. Телец. Малко се римува с кюнец, което пък е част от печка. Близнаци. Това е символът за близнаци от 15 век. Така като ги гледам, студено им е и на тях им трябва печка. Добре да спирам с печките, обещавам. Рак. Ами, вие си знаете. Лъв. Ето нещо, което не ми излиза от главата 65 години. Защо има зодия Лъв, но не и зодия Тига? Дева дискриминацията, дева. Бра. Нещо ви разкажа аз за зодия Везни. Ей, през новата година работа пари пари. Ей, леля ви Елена, на римите съм цар. Усмивки и любов чакат зодия Кантар. Сама го написах. Дискарам ли албум? Скорпион. За момент прозвучах като мацката от иллюминатите. Какво ми става цял ден? Стрелец. Леле, като заговорих за стрелци, ма е по-добре да вляза някъде на закрито, че човек никога не знае какво дебне отвън. И сега, нека поговорим за 13-та нечувана зодия, а именно Змиеносец, позната в някои култури като Нишесте. Козирог. За тези, които не знаят, това е чисто нов музикален жанр. Рок за кози. Чак. Ама как така няма такъв жанр? Сега ми изкарвате, че си измислям ли? Филипе, казах ти да не ме излагаш пред хората! Водолей. Добре, наистина не схващам защо това се води въздушна зодия. Водолей се казва, нали? Лея вода. Водолей. Не лея въздух, не лея вятър, а лея вода. И говоряки за вода, риби. Ето, преход. Ох, искам да си ходя вече, направо не издържам. Слушалките ми стискат риби, риби. А, в Япония са суши. Ето, измислих нещо, както правя всеки път. Отивам да си сготвя нещо. Моя Овен. Айде, ще се видим до година, до макина, до амина, до ваксина. Айде с Богом. Честита нова година, 2020 е тъпа, аз съм раздразнена, бла-бла, хороскопът на Елена. Айде, чао.